Лична история. Интелектуални затруднения. Петър е 18-годишно момче, което учи в общообразователно училище. Той има ментално увреждане, но винаги е посещавал обикновено училище, а не специализирано. По някои предмети той научава новите знания с по-бавно темпо. Той не може да придобие минимума от знания, необходими му, за да продължи със следващата образователна степен. Това налага учителите да приспособяват учебния си материал спрямо неговите способности. Някои от тях съкращават уроците си, оставяйки само най-важната част и ги диктуват на Петър, докато останалите ученици изпълняват други задачи, които не изискат вниманието на учителя. По английски език, например, учителката му диктува кратки и прости изречения, за разлика от съучениците му, които трябва сами да превеждат по-дълги изречения, но него му са давали изречението и преводът, а задачата му била да научи наизуст английското изречение и неговия български еквивалент. Темите на изреченията също са специално избрани, за да му бъдат полезни. Те включват представяне по име, адрес и телефон, питане за посоката или местоположението на различни обекти и така нататък. Учителката го включва в прости диалози на английски език, заедно с другите ученици, което малко подобрило интеграцията му в класа. Понякога Петър не можел да разбира инструкциите или въпросите на учителката и това подтикнало учителката да смени лексиката и граматическите структури, които използвала. Това на свой ред показало на съучениците на Петър, че не е толкова трудно да се общува с него. И те говорили с него по-свободно, въпреки че понякога се появявали известни недоразумения. Изборът на класа на Петър не е случайен. Директорът на училището посъветвал Петър и майка му да се запише в клас с умствено надарени деца, въпреки че интензивността и нивото на обучение е по-високо, отколкото в другия клас. Аргументите на директора са, че за Петър би било по-важно да бъде сред по-умни, добре информирани ученици, които са по-склонни да научават нови знания и умения и които са активни в ученическия живот. И е по-вероятно да приемат различията и да проявяват разбиране спрямо тях. Сега, въпреки че оценките му са по-слаби от тези на съучениците му, той е доста добре приет в своя клас. Класната ръководителка информира всичките си колеги за състоянието на Петър. В началото на обучението му не са дискутирани с тях възможности за различните методи на преподаване, приложими към него. Като цяло има няколко фактора, спомогнали в най-голяма степен за обучението на Петър. Той се е записал в клас от толерантни ученици, които проявяват разбиране към факта, че има различни нужди. Неговата майка работи наравно с учителите, за да помогне на сина си да подготви уроците и да пише домашните си възможно най-добре. Учителката показвала положително отношение и гъвкавост относно адаптирането на задачите и учебния материал спрямо специалните потребности на Петър. Сега Петър изучава последната си гимназиална година. Той редовно посещава училище, което според него е друга стъпка към независимия начин на живот.